вид рушвет са искали държавни чиновници покрай европарите за борба с коронавируса. Така наречената такса успех е стигала до рекордните 60% от средствата по даден проект. Става дума за програмите на Съюза, които подпомагат фирми заради кризата с COVID-19. Тази информация изнесе министърът на икономиката Лачезар Борисов. Той обяви, че вече имали данни за този вид корупция, които са предадени на службите. Министерството на икономиката пък открива гореща телефонна линия, както и имейл, на които ожилените бизнесмени могат да дават сигнали за корумпирани чиновници. Имаме получен сигнал, който заедно с господин главния секретар сме изпратили в ДАНС за проверка. Така че тази работа вече започна. Сега я конкретизираме и доразвиваме заедно с този имейл, с тази гореща телефонна линия, която ще бъде отворена през всеки един работен ден. Защото това, за което сме информирани от народни представители от различни парламентарни групи и от различни региони, най-така фрапиращото е, че тази такса минава между 40-50 и стига до 60%, което е нещо наистина неприемливо, нереално, недопустимо.